Кой от тези 3 клипа не е направен с AI? It's freezing up here. Oh, howdy there. Ами, всички от тях бяха всъщност създадени от AI. Всичко започва през 1950 година, когато компютърният специалист Алан Тюринг решава да проведе тест на име Игра на интуицията. Самият Тюринг е смятан за баща на изкуствения интелект заради провеждането на своя Тюринг тест. Самият тест имал една цел – да се разбере дали машините могат да мислят като хората. Теста се провежда в 2 стаи. В едната, леко осветена, стоят един човек и една машина или компютър, нали? В другата стои оценител, чиято роля е да задава въпроси за живота, математиката, мечтите и така нататък. След това машината и човека трябва да отговорят на тези въпроси един по един, без оценителя да знае дали в момента отговаря компютъра или човека. Четейки отговорите, оценяващият трябва да познае дали отговора на въпроса идва от машината или идва от човека. Ако се затруднява да направи това, значи компютърът е преминал успешно през теста. Този тест сам по себе си дава началото на загадката, на която не можем да отговорим и днес, а именно дали машините могат да мислят като хората всъщност. След това, през 1961 година е създаден първият индустриален робот, чиято функция била да обработва, повдига и подрежда тежки и горещи метални части. През 1966 година обаче е създаден и първият модерен чатбот Елиза. Основната идея за този проект е чатбота да симулира човешки терапевт. Ползва се много лесно, подобно на ChatGPT. Ето пример. Пациента споделя: чувствам се притеснен днес. Елиза може да отговори: защо се чувствате притеснен днес? Или ако потребителят напише нещо подобно, като майка ми никога не ме разбира, Елиза може да отговори с разбиране. Например: разкажи ми повече за майка си. Проектът се оказва толкова успешен, че кара самият създател на Елиза, Вайзенбаум, да се замисли сериозно за разрушителните последици от изкуствения интелект. През 1970 година изкуственият интелект навлиза в предизвикателна фаза, известна като зимата на изкуствения интелект. След тази зима изкуственият интелект започва отново да процъфтява и през май 1997 година в Ню Йорк се провежда едно от най-значимите събития в историята на AI. Шахматен матч между действащият световен шампион Гари Каспаров и нереалният суперкомпютър Deep Blue. В крайна сметка Каспаров губи матча и Deep Blue влиза в историята като първият компютър победил действащ световен шампион по шахмат. Този матч показва стряскащият факт, че машините могат да надминат човешкия интелект в изключително сложни стратегически сценарии. AI не спира до тук и през 2009 година в Google тихо започват първите разработки на коли, управлявани от AI. През 2014 година е разработен първият бот на име Юджин Густман, който успява да премине успешно теста на Тюринг. И през 2020 година е пуснат така познатия ни вече ChatGPT със своя GPT-3. Но това всичко няма значение, защото преди няколко седмици Google пусна своя нов Video Generation AI, който промени цялата индустрия за броени дни. Сега ще ви пусна няколко клипа от този AI. Първият клип е на магиосник, който се хайпва в огледалото преди мисия или квест. Today is the day. I am ready. I am strong and I am powerful. Следващия клип е как жена дава реч пред публика. We have the power to shape a better world for all of us. Следващият клип е на стендъп комеди и на човек, който всъщност казва шега. So I was in the grocery store and this guy asked me. Следващия клип е на Шрек, как говори за икономическата ситуация в Съединените щати. The economic state of this country is going down the drain,
and something needs to be done about it. Следващия клип е много интересен и е може би от моите любими. Е как Наполеон Бонапарт е по средата на битка и изведнъж си изважда тиктока и почва да скролва, като казва накрая, че трябва да почне да си публикува своите битки там. I need to start posting my battles here soon. Единственото нещо, което не изпълни от самите мои указания е това, може би, че си скролва на телефона. Той просто го показва така, което не е, нали, голямо нещо, но все пак ще да е хубаво да покаже, че скролва. Следващия клип няма диалог, но е как голямата стъпка прави ревю на обувки за катерене. Така, следващия клип е на жена, която е на самолет и пее, буквално. Следващия клип е на джедай в истинския живот. Харесва ми самата атмосфера, която AI е направил за джедая. Сега ще приключим към малко по-сложни указания от моя страна, да видим как се справя. Като следващото е котка на мотора, която бяга от полицията. След това имаме чудовище, как всъщност се бие с робот. Като бях доста впечатлен как успя да генерира самите удари. Следващите клипове са с музика, пеене и рапиране. You left me dreaming in colors I can't forget. I'd ride through the storm just to get back to you. Stacking racks, riding clean, bad baddies on my team. Desde que te fuiste, mi mundo cambió sin ti. Да, първата интерпретация, вау, наистина вау. Следващите клипове съм подбрал малко по-комплексни сцени за филми. Първата сцена иска да пресъздаде битка от средновековието. След това космонавт в космоса. Естествено мъж и жена, които се влюбват. Следващите клипове са на пилот, управляващ самолет. Missile on my 6. Diving hard. Countermeasures now. AI се казва Google V3. Струва си, пробайте, експериментирайте и не ми се мисли какво ще стане в близкото бъдеще.